Какво става, хора? Вие гледате Mac Gaming TV. Enjoy! Окей, ето ни отново, хора. Както виждате, днес играем на Team Fortress 2. И да, намерихме сървър и трябва сме от червените. Аз избрах и тос, защото нещо много ме кефи. Добре, имам някакъв пищов. Окей. Каквото е. О, какво яко. Това го няма при другите, мисля. Да, нека да сме с пищова. Някакъв як е тос. Окей. Да ви кажа, че това ми е първия геймплей тази игра. Тоест на Team Fortress. Да, си взема нощчето. Окей, откъде? Окей, убиха ме. Някакъв поя. Няма нищо. Нали ми е първия геймплей. Трябва някой да ме убие. Окей. С револверчето тръгваме. Този мап е някакси доста як, защото не съм го виждал преди. Окей, то с револвер е като детска играчка. Не ме разбирайте погрешно, но искам да кажа, че е като детска играчка. Добре, откъде? Окей. Няма нищо. В този е. Добре, то си умря в водичката, там реката, каквото е. Добре, искам да видя, намеря някой с нож. Тоест да го бия с нож, защото... What the fuck? Окей. Отново му биха. Добре, не съм толкова добър. Да ме съдете, но... Първи геймплей, хора. И преди не съм гледал клипчета на Team Fortress 2. Окей. Окей, с револвера да почнем. Запалиха някакъв... стига, бе. Где ти имам пачата? Окей. Обещавам ви, другия клип на тази игра съм доста добър. Ще тренирам упорито. Надявайте се на това. Обещавам ви, другия клип направо съм машина. Окей, тук има ли някой? Добре, бе! Видях там. Не можах да ти избягам. Шибаняк. Окей. Бях ти играта, бе. Добре. Така си киле с нож. Да ви покажа аз на вас. Тоест не може да тича по-бързо. Да. What? Добре, бе. Стига, бе, човек. Просто не е честно.
Окей, ще пробвам с... Добре, кого да си избера... Ще пробвам с 2. Какво трябва да правя? Не, бе, май... Не знам. Зарежете го това. Какво гладко тук? Окей, каквото е. Аз съм червените, аз мога. А те си стоят тук. Забавно ли ви е? Окей, какво е това, бе? Да бях го убил аз. Той като мене. Някакъв дългоч с маска. Окей, накъде? Накъде всичките? Да следвам нашия копирвач на скейн. Добре. Как го направи това, будялите? Омага. Помислих, че аз съм го... Какъвто с... това... Убил съм! Yes! Първият ми кил на тази игра. Окей. Добре. Дами и господа, първият ми кил. Не видях точно кого убих. То беше без да искам. Да. То как няма да ме убият по дяволите? Окей, хора. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, разпалнах се. Тук някъде. Някъде. Тенкс. С револверчето ли да тръгна? Добре, наистина ми изглежда малко детски. Но с него направих първия си кил, дами и господа. Страхотна игра. Тоест не е страхотна, защото само мен му убиват. Но... Сириус. Накъде трябваше на тук? Да, на тук. Окей. Ото. Окей, Добре, бе! Добре, искам... Другата игра съм с този скин. Що не... 5, 4, 3, 2, 1... Окей. Разпалвам се. Добре, кой беше оня? 8, номер 8. Окей. Какво стана? Омага. Какво стана? Не бе. Ото! 18 кръв. Окей, убиха ме отново. Някакъв Клифорд. Добре, обещавам ви. Другата игра. Ще се стегна. То с как... Омага. Добре, що е невидим? Как трябва да се направя невидим, бе? Някакви... Добре, май няма. Какво е това? Което е? Нещо. О май гад. Какво? Оле. О, мили Боже. Ай, сега дали ще ме видиш, бе? Подораз.
Ай, хвани ма... Добре. Как ме видя? Майка ти. Хора, извинете за това, което преди малко казах, но просто се ядосах и без да искам излезнах от играта, защото твърде много се ядосах, но все пак първи геймплей ми е, не ме съдете. И да, хора, направих един кил, който е страхотно и ви обещавам, че другата игра, т.е. другия клип, който ще направя, ще стегна и всичките ще ги размажа. Обещавам ви. И да, може да харесате. Ако разбира се видеото ви е харесало, може да се абонирате за мене и да оставите по един коментар. И да, хора, благодаря ви, че гледахте MagGaming TV и се видиме отново.